Здравейте хора, аз съм Алекс 0412 и това е първи епизод от моето оцеляване на Survival. Да. Ще бъде малко по-бързичък, света ще ми се казва Minecraft Survival. Тук ще си пуснем бонус честа. Сида ще бъде ето такъв. Идеален. Не, без това. Така. И нека да започваме. Дано ви е забавно да гледате тези епизоди. Ще правя често оцеляването на Майнкрафт. Така, айде да зареди. Айде да е. Докато зареди. Може чуете някакъв неприятен шум. Това идва от климатика ми. Защото съм го пуснал, защото ми е много студено и погледнете, ето съм го скинал. Кифете се. Супермен сме ние. Да видим къде ми е бонус честа. Аха, ето го. Ето. Охо, колко дърво. Кари акация малко взехме, всъщност саплинг няма. Но това е друга тема, няма сега ще говорим с тия теми. Така, един крафтинг тейбъл. Не, естествено няма ми стига. Защо ли някога ми стига нещо? Мам. Хайде, къде е камък? Естествено няма камък веднага да намерим. Ще забием на диорита. Ето го накрая камъка. 1, 2, 3. Аз тия толкова за сега. Да си направим още малко пръчки. И една по-така професионална кирка. Да не се минем тук с някакви непрофесионални неща. Какво да не опадне това? Нещо да погледна. Да, дърво не съм взел, т.е. това не ми даде за кирките. Добре, как ти да? Да кажем 15 за сега ще ни стигнат. Секунда да си оправя малко екрана. 17. Колкото повече, толкова повече. Как иначе? Така. Една брадва. Един меч. Една печка. И това е общо взето. 9. Да, взехме дърво. Уникални сме направо. Добре. Сега. Проблема е, че няма никаква храна. 1, 2, 3, 4. Храна нямаме. Крафтинг на 5. Блокове на 6. Точове на 4. Така. И дървото тук. Още дърво, камък тук. Кирки горе. Печка за крафтинга. Блок тук. Така. Подредихме си инвентара набързо. Тук виждам кокошка. Първата жертва от многото. Имаше въртин. Ще отида си го взема, защото ще ни бъде от крайна необходимост. Още малко. Така. Ако сега имахме Depth Strider 3, ще малко по-бързо да отидем на другия брак, но не горече. Има време. Сега, натам има така гора, тук има такъв байон. Охо, овце. Матрички сте ми. И тук и храна малко ще ми дадете, предполагам. Да, още мъничко. Да бъдете стиснати. Толкова стига. Вие няма сте жерти, спокойно, не бягайте. 3 ми стигат.
За сега бе. Така. Какво има? Една, две, три крави. Да. Три крави. До тук сте си крави. Ох, това не трябваше да става. Нищо. Намерихме си първата пещера. What the fuck? Защо кравата седи там? Добре, както и да е. Така, едно, две. Охо, още айрон. Супер. Така, охо, это много айрон. Не е малко даже. Даже изобщо. Айде. Да. Колко айрон? 10. Идеално. Тук виждам още. Надявам се да виждате, понеже не е много точно, айде тук ще сложим един точ, и така, да виждате малко. Аз виждам, но вие не виждате, както знам много добре. Греш се за вас, естествено. Така. Ще гледам да събера около 24 ми е самия сет, 27, 30 айрон, 32 айрон ще ми стигнат. Колко им за сега? 23. Значи още 9 айрон го смятайте. Бам. Тук ще загасиме за малко. Тук има още айрон. Само едно. Така. Ох. И този демиш не трябваше да го взимаме, но ще го прежалим. 2 сърца са. Какво толкова? А само на Англия нещо не изненада за гръб, че тогава ще стане лошо. Кой байон сме? Байон Форест. Добре. Идеално. Така. Ще изчупа 5 точа. Продължавам тук няма нищо, нали? 30 и още малко айрон ще посъбървам. Ето го. Така. Това айрон го събирам и ще го сложа си изпече, защото толкова за начало ще ни е достатъчен. Така. Тук има вода. Добре, и тук ще си поставя нещата. Крафтинг, чест, порно. Тук слагаме кола, тук слагаме айрона. Така. Ще бием един торча и тук да не се спалне нещо. Ще трябва да си опечем храната. И да си изхвърлим бокуците. Добре, ще сложим да изпечем тази кирка, защото не ни трябва. Така, това ще го направим на клечки. Така, това меч не ни трябва вече. Къде ще го хвърлим? И тук сега ще си направим една дупка за бокуците. Айрон, естествено. Къде ще правят дупки за бокуци, има айрон. Голям късмет имаме. Тук и така. Ще бъде дупката за бокуци, така. Това не ми трябва, това не ми трябва, това не ми трябва, това не ми трябва. Ти за сега не ми трябваш. И това са общо взето бокуците. Оп. Никой никога не е бил тук. 6. Секунда. Добре. Една брадва и тук една айрон и една кирка. На 2, 3 бук. Даже може да си направим легло. Така. Както сме.
Цак, едно легло. Да ще видим ако е вечер. Не е вечер. Така, тук. Така. Ще направим една кофа. Имам 4 айрона. Ще направим една кофа. И ще ходя да взема тая вода. Предполагам, вие вече нищо не виждате. Ето така, за да ви е по-светло. Ето я. Пак. Така, тук нагоре какво има? Айрон. Ще купаем с железната кирката айрон. Така, готово. Какво има? Нищо. Готово. Айрона го сложим да се пече. Айде се направим едни панталони, да не сме голи по гащи. Тук 2 айрона ще взех. Добре, аз ще спра записа, докато си изпече айрона и ще се върна като айрона е готов. До тогава. И вече сме екипирани, изпък по целия айрон, плюс храната. Ето вижте, вече имаме храна. Запасени сме и вече мисля, че може да излизаме от тази пещера. Само ако намерим откъде влязахме, но това не е голям проблем. Ето тук мисля, че цак. Да, тук влязахме. Сега ще видите професионално качване с вода. Цак, на този там блок. Така. Оп, готово. Не помня, не. Ще взема малко от тези цветя. За спомен. Така. Нека да продължаваме. Там е така гора, не ми хареса, значи натам ще отидем. Така. О, тук имаше тук. Не ми трябва. Така, вода. Както виждате, си направих и кофа. Защото кофата е най-важното нещо в Майнкрафт. О, колко овце има тук. Тук виждам още, но не ни трябва. Имам си достатъчно, имам си броня вече, меч, кирка, брадва и още айрон. Тъй, че не знам, не ми трябва. Extreme Hills ли? Май Extreme Hills. Да проверим. Да, Extreme Hills. Значи тук защо? Значи тук има много емералди, което значи, че ще може да търгуваме с вилиджери, което значи, че трябва да си намерим вилиджери. Гениална логика. Охо, там има крави. Ще ходя убия всички крави, защото съм зъл. Гош. Елате ми крави, елате ми под моя меч. Ето тук отдолу. Под меч. Добре, защо го натиснах? Значи, стига си се... Ей! Значи няма се въртиш кръг. Секунда да хапна една пържола, така. Значи ти си следващата, нали знаеш? Добре, знаеш. А ти? Ясно ли ти? Не, на теб ти е ясно. Сега ходим на уния там да убив. Нещо ми е пресъхнал гласа. What the fuck? What the... Кай. Защо по дяволите точно там съм застанах на блока, карай. Здрасти. Чао. Там пустиня ли има? Да, мисля, че това е пустиня. Идеално. Ела тука, не бягай. Така.
Айде ти следващата. Бам. 10 леда. Малко е. Това са ни 3 букшелфа. Нищо не. Трябва ми лутинг меч сега и направо ги цепа. Ела, не бягай. Не бягай от мен, ти няма къде да се скриеш. Да, взех експито. Охо, пустиня. Идеално. Гора, Extreme Hills и пустиня. Не бях аз. Ти сама падна. При тебе бях аз, а ти? Не бях аз. Така, тук има още край. Така. Оп, айде. Отвършвам го взех. Някакъв лак имаше току-що. Опс, играя с 60 FPS, много малко. Много падна 50. Що така? Лоша работа. Ще трябва после да проверя каква е тая работа. Опс, извинявай. Оп. И тебе извинявай. Малко храна така ми трябва. 23 кожа само. Това са ми 7 букшелфа. И още един за Enchanting Table. Значи ще имам още една пържола. Да, ще потърсим... ето още крави. Ще кажа да потърсим още крави. Ама не си ги Добре, стой на едно място. На какво си се разбърза, бе? Я тега тук. Айде и ти. Там има овце. Добре. Мене ми трябва вълна, направих си легло. Няма да ги убивам. 30, 10 букшелфа. И 4, 4 страни 16. Добре. Значи ми трябват още крави. Там има прасе. И там. Добре, тук много внимателно ще слезнем. Ще се качим пак, ще ходим там. Да погледнем какво има. О, ти се скрила тук, викаш, няма да те намерям от друг път. А всички откривам. Така, охо, там как сте накачурили. Чакате ме, викаш. Идвам, спокойно. Здрасти. А какво парате тука? О, как те убих. Подло и мазо. Аре, вода. Спри да течеш. Добре. И ти си готова, краво. Ай, тая там остава. Ще моля ли те? Как? Професионалист съм направо. Не! Ох, добре. Падна ли? Падна кравата. Добре, тук има ли още крави? Качиме да проверя. Опс. Извинете. Добре, слизам да убия тази тук крава. Така, става вечер. Аз мисля да легна да спа, защото много не се обичаме с мобовете, така. Не е взаимна любовта между нас, общо казано. Така. Сега... ще качим ето там. Искам още крави, защото няма да стигнат за букшелфовете. Както аз мисля да ги направя. И като ми стигнат за букшелфовете, енчантването, лоша работа. Да. Тук взехме, качихме се. Не мляко. Мляко. Ще дам аз на тебе едно мляко. Мляко ли ще ми даш? Мляко, аз не искам мляко. Не съм жаден.
Мляко ще ми даш. Какво ми се правиш? Добре, защо? Качвам се и падам. Така. Здрасти. Какво правиш? О, как е? Това там скелет ли е скелет? Добре, ще ходя с малко да го убивам, защото ми трябва бонмил. Здрасти, крал. Има ли още крави? Има. Как да няма? Ето, така, 41 левър. Значи 10 и 12, са ми още 3, значи 13. Мене трябва 12. Добре, напълно достатъчно са. Напълно достатъчно на този леда. О, здрасти, зайче. Какво правиш? Не сме приятели? Мано? Да, приятели. Ти майката ли си? Или бащата? Не дайте вира отдолу. Майката. Така. Сега. Натам ще ходим. Так, само натам. Но не трябваше да поем такъв демидж. Как и да е. Натам. Само напред. Ох, пак ли гора? Чакват нещо друго. И пустиня. Добре. Майнкрафт не се ебава с нас. Добре. Мисля, че ще ми стигне времето, докато стана вечер да отида да мина гората. Да не е голяма само, защото тогава става лошо. Така. Ох. Тъпотия. Как ти да? Айде. Опс. Някога ще да падна жестоко. Добре. Емовта. Кокошка. Още кокошки, а това семейство. Ай, бягай при децата, да е. Ще ми се правиш на голям. Там един заек. Ей там. Къде има хендър перли? Нищо, това ще имам. Ще ходим, ще убием дракона, ще му дадем майката. Има време. Да. Айде. О, тя гората е голяма. Пошъл. И опс. Така минават професионалистите. Храна. Ето, добре. Защо? Така. Храна. И имаме. Има много и пържали, само трябва да ги изпека. Така. Ще крем още овце. Ох, тикви. Идеално. Няколко тикви мисля, че ще ми стигнат, ама ще взема повече. После да ще си направя една ферма от тикви. Така. Трябва да се връщаме сега. Овце, какво правите? Какво правите? Това не беше една овца. Мен ми се стори като една, пък излязаха две. Добре. Майнкрафт става все по-шибана и по-шибана. Добре, тя верно Майнкрафт се е бава с нас. Погледнете само сега, каква гора ни даде. Пет час не мога да излезем от нея. И продължава.
И FPS-ото ми пада драстично, защото нови чънкове. Повече от 30 FPS не мога да извада. Както и да е. Това не е темата на клипа. Айде. Опс, не от тук, от тук. Трябва нещо да хапна, защото не мога вече да преспринтирам. Но, как ще яхме да паднем? Добре, явно скоро няма да излезем от тук, защото Майнкрафт не обича по нейн собствен си начин. Ще я кажа какво е това пък то цветя. Добре. Първо искам да хапна нещо. Така. Ще спра епизода тук, поради простата причина, че един час няма да мога да излезем от тази гора. И второ, защото ще стане прекалено дълъг епизода. Забрахме някои неща, което е страхотно. Сега, тук точно ще остава двете печки на две, така. Три тук. Ще остава, опс, телефона ми. Съжалявам. Да, и ще остава да спече храната, защото е на свършване другата. Какво събрахме? Много неща. Какво? Много. Така, ще остава крафтинга и тук. И честа отгоре. Така. И тук приключвам епизода. И ще се видим следващия път. До тогава.